Николай Петков пита, добро утро, ако може да се обясни според вас каква е разликата между Кро и BNB. Ще се радвам да чуя вашето мнение, благодаря. Значи, Кро е обвързано ли с CryptoCom, пък BNB с Binance. Binance е много, много по-сериозна платформа, по-голяма отколкото Кро. Първо, второ, BNB токена, те постоянно измислят нови use case-ове за BNB-то. Постоянно. И ако трябва да избирам между двете, много по-булиш съм за BNB, отколкото за Кро. И не ме разбира погрешно. Аз нито Кро имам, нито BNB. И от двете не искам да имам. Защото това е като да инвестираш акция. Това е като закупиш... Защото ти бетваш, това е залог за върху компанията. Върху Crypto.com или върху Binance. Аз не искам да правя залог с Binance. Аз реално съм булиш на Binance. Binance смятам, че умре утре. Смятам, че продължите да се вдига нагоре и така нататък. Но... Препостън съм булиш на тема Ether, на тема Cardano, на тема Polkadot, на тема даже EGLD, отколкото Кро и BNB. Разлика? И двете са обвързани с компаниите. Колко по-добре се вървят, толкова по-добре се вдигат цената на токените. BNB има много повече use case, отколкото Кро. Днес. Ще видим крипто, може да измислите те. Нали почнаха да правят някакви NFT-та и те. Ще ги видим, може и те да, как да кажа, интересни неща да направят. Но нито в едното не съм инвестирал, нито в другото, просто защото имат предостатъчно нови интересни DeFi проекти, в които може да се сложат пари. Примерно PancakeSwap ми идва на ум. Сега отново и PancakeSwap не искам да имам вземане данни с него, защото е върху Binance Smart Chain мрежата, като блокчейна, като той за мен няма бъдеще. Веднъж като Ethereum 2.0 стане реалност, което чакам стане до края на тая година, Binance Smart Chain ще умре. Аз не виждам никаква причина да продължа същество. С нищо няма да е по-добър, отколкото Ethereum. В момента просто заради ниските такси, заради това привлича някакво ликвидити. Заради нищо друго.